Значи първият ми въпрос към вас е Йоан 14 глава 7 стих или 8 беше, където Исус казва: ето казвам ви истината. По-добре е за вас аз да отида, за да дойде утешителя. Искам отговор на този въпрос. Какво имаш предвид? Какъв е аргументът ти? Аз съм мюсюлманин. На Йоан 14 глава 7 или 8 стих беше, Исус казва: ето, аз отивам, по-добре аз да замина, за да дойде утешителят. Добре, но кой е утешителят според тебе? Аз това искам от вас да го чуя. Не, защото ти даваш аргумент, ама какъв ти е въпросът за това? Да, Исус Христос говори за утешителят. И какво? Кой е утешителят според вас? Според тебе, кой е утешителят? Ами според мен там говори за Мохамед. По-добре той да замине. Добре. Цялата общност. Добре, сега обещаваш ли, че ще чуеш целият отговор? Да. Добре, само искам да ти припомня, че Исус Христос в същата глава, която ти цитираш, той казва: аз съм пътят и истината и животът. Никой човек не идва при Отец, освен чрез мене. Сега нека да ти дам отговора. Не е в 7 и 8 стих, говори за утешителят от 15 стих надолу. И се казва така. Да. Ако ме обичате, Исус казва, ще пазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца, и Той ще ви даде друг утешител, за да бъде с вас вовеки. Така. Духът на истината, когото светът не може да приеме. Защо не може да го приеме? Защото не го вижда. Нито го познава. Вие го познавате, защото той пребъдва във вас, защото той пребъдва с вас и във вас ще бъде. Сега, 2 стиха ти прочетох. В тези 2 стиха се казва: Исус Христос ще поиска от Отец и Той ще даде друг утешител. Окей. За да бъде с учениците на Исус Христос и тези, които ще дойдат след Исус Христос, завинаги. Ако това е Мохамед е в тебе, вътре в тебе, завинаги. Чакай малко. Ти обеща, че ще чуеш целият отговор. И слушай сега. Защото ти казваш, че това е Мохамед. Тук се казва духът на истината. Мохамед дух ли беше? Ама за това не ти казвам точното място. Не четеш къде ти казва, това е Йоан 4. Ти цитираш Йоан 14 глава. Това е Йоан 14 глава. Да, продължавай. Това е Йоан 14 глава. Продължавай, да. Добре, слушай сега. Духът на истината, този утешител, хората не могат да го приемат. Защо? Защото не могат да го видят. Мохамед невидим ли беше? Духът на истината. Мохамед не беше дух. Второто. Да. Така. И третото се казва: но вие го познавате. Тогава Исус Христос говори на 12-те си ученика. Как така тогава те ще познават Мохамед? Мохамед още не е роден тогава. Мохамед. Не. Тогава Исус казва на учениците си: вие го познавате. Този утешител, вие го познавате в момента. Как ще познаят Мохамед? Мохамед не е роден тогава. Как учениците на Исус ще познават Мохамед? Какво ще се случи? Чакай малко. Не обръщай темата. Ти говориш за утешителят. Аз ти давам отговор от същата глава, която ти цитираш. Ти казва Йоан 14. Това е Йоан 14. Исус казва за утешителят. Утешителят има атрибути, които Мохамед няма. Утешителят е дух на истината. Утешителят е невидим. Утешителят е с учениците на Исус по времето на Исус Христос. Тогава Мохамед не съществуваше. И второ, в тях ще бъде. В момента утешителят е в мене и в Живко и във всеки християнин, който вярва в Исус Христос. Значи Мохамед е в нас? Виждаш ли? Ето това имам предвид. Когато цитираш нещо, моля те, гледай контекста, брат. Абсолютно. Утешителят не е Мохамед. И да кажеш, че утешителят е Мохамед, това е най-голямото богохулство, което можеш да направиш. Не, ако четеш по-надолу, казва: ето казвам истината. По-добре аз да отида, за да дойде утешителят. Ако аз не отида, утешителят няма да дойде при вас.
И още по-малко надолу казва, утешителят ще дойде за цялата общност. Няма да отида в Йоан 16, защото в Йоан 16 глава Исус Христос пак говори за утешителят. Това е същата глава, която ти цитираш, 14. По-надолу Исус казва така: а утешителят, Святият Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомня всичко, което съм ви казал. Този утешител е изпратен в името на Исус Христос. Значи Мохамед е пратен в името на Исус Христос, нали Мохамед е пратен в името на Аллах. В същата глава, която ти цитираш, сега ти го прочетох. А утешителят, Святият Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име. Тук Исус говори. Да. Исус казва, че утешителят е пратен в Моето име, в името на Исус Христос. Тогава Мохамед, ако е утешителят, Исус Христос е Богът на Мохамед, защото Мохамед е пратен в името на Исус Христос. Бисми Исус. Ето. Така че виж, когато става дума за Исус Христос и за утешителят, моля те, бъди честен. И не фалшиво интерпретирай Библията. И не взимай само един стих и после не гледай, трябва да гледаш надолу какво се казва. Утешителят е Святия Дух, който Отец изпраща в името на Исус Христос. В същата книга се казва, една секунда, Йоан същата книга казва, че утешителят ще прослави името на Исус Христос. Кога и как Мохамед прослави името на Исус Христос, ако Мохамед е утешителят? Защото в Корана се говори за Исус. Чакай малко, не говорим сега за Корана, говорим за същата глава, която ти цитираш в Библията. Аз от вас не получих тук, както и да е. Нека сега аз задам няколко въпроса. Да. Мохамед невидим ли беше? Не беше. Когато Мохамед се роди, хората можеха ли да го виждат? Да. Святия Дух е невидим. Как така той е утешителят тогава? Може ли една секунда, защото искам да го разберат. Аз искам да прочета това, което той каза, защото много хора отиват там. Исус Христос говори за друг утешител. Да, така е. Ама какви са атрибутите на този утешител? Исус Христос го казва в 14 глава и 16 глава на Йоан. И виж колко са нечестни. Той цитира 14 глава на Йоан, ама в момента, който аз му покажа други стихове от същата глава, значи имаме проблем. Нали? Не може. Това е нечестно. Същата глава е същият автор, същите стихове. Сега, казва се, че Духът на истината, Исус Христос говори, и аз ще поискам от Отца и Той ще ви даде друг утешител, за да бъде с вас завинаги. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото не го вижда, нито го познава, тогава се обръща към учениците си, които са с Исус Христос, 12 ученика, евреи, и им казва: вие го познавате. Защото той пребъдва с вас. Когато Духът беше с Исус Христос, действително Святия Дух беше с учениците. Обаче Исус Христос казва: след като аз отида при Отца, затова той казва: за вас е по-добре аз да отида. Защото този път, ако аз отида при Отец, Святия Дух ще бъде не само с вас, но в вас. В друга форма ще бъде Святия Дух. В вас. Ще обитава в вас. Така че ако това е Мохамед, в момента Мохамед е в тебе и в мене. Това няма логика. Това е Духът на истината, невидиме, и прославя името на Исус Христос. И е пратен в името на Исус Христос. А Мохамед въобще не притежава поне един атрибут на Святия Дух. И да кажеш, че утешителят е Мохамед, това е най-голямото богохулство, което може човек да направи. Но Бог ще прости, защото човека не знае.